Конфронтациите между основните играчи на политическата сцена объркват все повече избирателите, категорични са експертите. Ние наблюдаваме битки на много фронтове, много ожесточени, но като цяло битката е политическа. Основният проблем, който аз виждам обаче, е, че по този начин се разхищава обществена енергия в тези ежедневни скандали и крамоли, в които потъваме. И риска да изпаднем в дребнотемие наистина е много сериозен. Този тип водене на предизборна кампания, който можеше, разбира се, да се предвиди, стимулира така наречената кръчмарска интерпретация, аз я наричам така, на политиката. Той направи така, той взе това, този отиде там, където всички аргументи са ad hominem, свързани с конкретни личности, с конкретни сюжети. Тук няма принципен сблъсък и хората все по-малко се ориентират какво следва. Резултатът от сблъсъка на фаворитите по такъв начин е изцяло контрапродуктивен, още повече, че хората се чувстват излъгани за несъстоялата се ротация и очакват именно виновните за това да понесат своята отговорност. Тези довчерашни партньори, ако се запази картината такава, каквато е на електоралните нагласи, а тя няма основание да се промени съществено, доколкото на терена не излиза някакъв голям нов политически играч, който драматично да размести съотношенията и силите, ние отново ще се окажем пред едно доста фрагментирано народно събрание, в което те отново ще трябва да седнат водещите две политически формации на една маса и да намерят някакъв общ език. Основен проблем според политолози и социолози при предстоящите избори 2-1 остава отсъствието на диалога за бъдещето на Европейския съюз и мястото на страната ни на картата на Европа.